Какъв скоп си чува, бе? Не знам, някакъв там. Ясно знам какъв. Да, аз си мисля, че те и на шано ще ме смогнеш на майка си. Къде се? Ти с ново скопа е абсолютно нечисто шано. Ей, Марто, ко беше ти, бе? Айде, лонг рейндж. Аре, аре. Оооо! No scope master. Ай, ти знаеш, че? Мен скопа ми, това кросхера ми се появява. Да, между другото, и аз ще го наблюдам. Чай, малко, стой там! Ножа му има такова. Ножа ми има скоп, човек! И така могат да убия, знаеш ли? Той едно място просто. Това е шава, горе долу. Просто не ли за отговорите? Това е и чи, бе? На, пияш. Не дали ни хамети в тази. Ай, пошли сега! Гляш,